хора, добре дошли в канала ми. Както ви обещах в предишното видео, днес ще ви покажа всичко, което се случи зад сватбата на принц Хари и Меган Маркъл, така че останете с мен и се абонирайте за канала ми, ако харесвате моите видеа. Както виждате, закичена съм с перо, специална сватбена шапка за церемонията, но просто искам да видите аутфита ми в момента. Всъщност съм с бална рокля, но отгоре съм с къмпингарско яке, защото тук е адски студ тази сутрин. В момента е 5:30 сутринта лондонско време и трябваше да дойда много рано, за да мога да се позиционирам на време за живата връзка, която трябва да направим. Сега ще ви покажа. Тук съм си разпънала одеяло. Това е моя къмпинг, както виждате, сценария ми и всички тези хора реално са спали тук през цялата нощ. Ето виждате, някои все още спят и стават. А ето през тази алея ще премине каляската на принц Хари и Меган Маркъл. Умирам от студ, хора. Искам само да ви покажа на какво ми приличат кецовете. Само вижте. Гледайте. Тупепеляшка съм, фърфиляшка. Лошото е, че целите ми кецове са мокри. Атмосферата рязко се подобри, положението е много по-добро, защото мина една жена, която ни раздаде програмка и флагчета. Ние сме ето тук. Браво, ето ни нас двамата. Да, ето ми. Може би не чувате, но пуснаха Spice Girls и всички, т.е. аз изригнах. Don't you know, why can't you see? So отнесоха ми перо и всичко. На баба ти парчилото е ситуацията. Страшно е, полицията не може да си представите, защото трябваше да отида да изпратя едни кадри до прес-центъра. Вече са затворили абсолютно всичко, защото само след минути започва сватбената церемония и хората буквално са в истерия. Няма откъде да мина, честно, много мрезе за тълпи. Ето тук една италианска журналистка, колежка. Но само гледайте за какво става дума. Очакваме Меган и Хари да се появят всеки миг. Много ме блъскат. Просто се опитвам да стигна обратно до парка, където ме видяхте с моите хора. Но не знам дали това ще бъде възможно. Отново ще опитаме. Стискайте палци. Очевадно двамата вече се женят и всичко се чува на колоните зад мен. Аз изпускам абсолютно всичко, както виждате, защото съм блокирана. Две думи, съм блокирана, защото си забравих на същото отгоре и парите и другите в парка. Така че, както виждате, седнах за малко, защото тук е и ужасно слънце. Умирам от жажда и я закъсах. Не знам какво ще правя. Thank you, Harry, to be my husband. My husband. To have and to hold. To have and to hold. From this day forward. Добре, че са тези две жени, на които гледах на живо церемонията през телефона им, но вече идват Кейт. Меган. Да, видя с колко съм руса, вече идват Хари и Меган, така че нямам търпение да ги видим. Добре, че са тези момичета. Хай, гайз! Та те спасиха влога ми, добре, че са те. Идват! Айде! Информаторите ни дадоха грешна информация. Били само коне, не са те. Продължа живите включвания за на кафе, което
почти невъзможно и може да не успея да се включа в ефир. Ама това са рисковете на професията, какво да правиш сега? Ще се опитам да си намеря място. Тук има още един страхотен фен на кралското семейство. Hello, what's your name? Hello, my name is Grace. Your outfit is really, really impressive. Thank you very much. I made them myself. Really? Yes. How long did it take? It's about at least 2 hours to finish. Хора, успях да стигна на време, направих си живите връзки, свърших да работя, сватбата свърши и съм изключително щастлива в момент, че има съобщение. Train stations are very busy. Please take your time. Thank you for your patience. Много хубаво, тъкмо ще има повече време за пиене на бира. Айде, отиваме да празнуваме! Работният ден свърши! Много съм щастлива! Сега отиваме на купон и искам само последно да ви кажа, ако сте харесали това видео, можете да се абонирате за моят канал. Знаете откъде е тук, от британското знаме. Последните ми видеа можете да гледате отново от британското знаме. И заобщо, we are very British. British people. British people.